Аз съм Галина и съм на 9. Аз съм Иван и съм на 12 години. Аз съм на 12 и половина. На картинката виждам шипка. Шипката се намира в гората. Тя е билка. Червени, като комбинация между боб и череша. Ако откъснем шипката от края, ще се убедем. Сигурно, защото листата им имат като бодли на тях. Може да си приеме всеки ден. Първо на сироп, че ги правим и после с лъжица. Съществува в сироп и за деца. Може да си приеме като със топла напитка.